Невяна и Маско. 50 лева за младоженците. Един кичек 20 злати. Айде младоженците да цвете, че няма време. Няма ги родителите на младоженците. Там е нататък. Дано е още 20 лева. 30 лева най-красиците да играят, защото няма ги родителите. Избягаха. Айде един кичек за кръстниците. 80 лева още останаха. Ама ти можеш да ги добриш от 10, 20. Таман да загрее и угас с това и да си чек само. Кръстника. На маска. Кръстника още 20 лева на тука на стола един кичек. Айде кръстника на кичеките стола да играе. Ти зелен ли са? Ай, зелен един кичек с кръстника ли кажа? Браво, браво, ей, за 10 лева как играе. Още пари ще даваш ли? Свърши ли? Имаш още пари? За Ваня, даже няма да се прави. Да, още не. Тук знам да жест. Айде ги чекай да продължава. Не мога да се връча на това. Имам страх от високо. Високо имам. Няма да съм чещу без слова. Ай, ще каче, спокойно. Високо. Айде да продължава. Имани и Мирена се незелена за младо семейство живи изнати. Колко и отнече, колко се незелена живи изнати. Тези я давам. Ето ли се запълната му да прекъсна. Така да се целуват. 5 лева, дай 5 лева, целувайте се. Айде за 5 лева се целувате. Хората си идат по пейките. Шефа не трябва да се каже. Така. Сега да се. Христо и Гебина с 10 лева за младоженците живи и здрави. 50 лева младоженци и младоженката танца на пингвините. Чакай, спри с Чакай. Христо. И Гергина. И докато станат. Да.
Втори път ти ги правя. Димо карата 100 лева и съжда му. Димо карата лева жена 100 лева, живи и здрави. Удоби от Витко Ваня за младоженците. 100 лева? 100 лева. Идем някъде и не отичам танц. Идем някъде и туди отичам танц да изиграят. Еротичен танц с чувство разлика. Искам да попитам Шпец и Жилик и Чек могат да играят, ама опера могат ли да дадат? 100 ли да дадат? Опера ли могат да играят? Искам всички Синджили опера да играят. Али всички дай 100 лева. Така, 100 лева. Родата на Синджилите да изиграят един валс. Опера! Опера. Еко ще е тази опера. Чек могат да играят.
ли празници как се? Значи два стола тук искам да видя. Без музика, без... Първо два стола искам да видя. Два стола. Кръстника и кръстницата да дойдат. 90 лева да се качат на стола по им. Една двойка на един стол. Една двойка кръстника и кръстницата на стола. 6 секунди горчиво да брати. Набраване, 90 лева. Отходи. Малки си живеят да поведа. Лай, лапте. Кръстница е лапта държавата ще бъде до 6. Общо живи и здрави от Колю и от Гинка. 100 лева живи и здрави да сте. 100 лева от Тошко Страхила, от неговата жена Гинка. Един поздрав за Гошо Майския и за Моран един кючек, бързичен такъв. Живи и здрави! Моран ни къде? Отбойче война, хубаво си се насочен към зелените. Отбойче война 100 лева за младоженците. И още 60 лева и купадански кричек. Отбойче война. От Никола Косвево. И за Никола Косвево компанията. За начинака Гошо Кръстника, един кючек да играе за жена му, 20 лева. Айде за начинака и за жена му, един кючек. Айде. Кръстник. И сега. И още 100 лева, 120 лева от Ради и Ана. Ради, извинявай се. От семейството на Каню Канев от Италия 100 евро за младоженците. Едно да нагледа на здраве прошла на италианците. Едно желание от италианците, един кючек за благодаря за младоженеца. Айде, Каню Канев, 100 евро. Първо дават на младото семейство $1. Къде са младоженците? $1 за горчиво. Един американски долар за горчиво. Браво на младежите. Почват с $1. Още 20 евро. Младоженеца да се обяснява на булката в любов. Здравейте, поканихме Петро, аз ще ги взира чи, аз съм ти, аз не знам да видите, че наш дължи реши. Ей, за 20 евро видя ли какво направи? Цяло стихотворение. Давайте, момчета и момичета. Ти сам по 50 лева ще ми даваш. 50 лева от собственика на ресторанта,
С Богата и кръстницата и кръстника един ключек. Някой да ги бъде 50 лева и 20 лева. Айде кръстниците, елате тук. Така. Много ви благодаря, младежи, много ви благодаря. Стой тук, защото пак ще ме накара да те извикам. Може би 50 лева, 100 станаха. Да продължи ключека. И служителите на мъженеца на Бога на идея да заповядат. Така, 100 лева до тук и 20 лева, евро, 1 долар. И още, освен до нея 100 лева, още 800 лева от младежите. Аплодисменти за младежите, 800 лева. От всички ваши приятели, за младоженците, много здраве пожелавам, много късмет, много любов. Батко, дай долу. И има едно желание, младоженеца, да играете всички паскалкиче. Инжекция. Айде. Айде специално младоженеца ви поздравява всичките. Чакаме на данс и игра. Живи и здрави да сте.
Polegli koleški, sve mnogi greški, sve podano živani, nema te zadnji strani. Sve podano živani, nema te zadnji strani. Tagano sve dokumenti, tagano se zemlje sveti, i za svi kuleti dobeka, to čeka. Se, i na mene se živeti se, a na mene
и да покажем пред всички ваши гости как вие никога няма да станете и гладни. Така, те вече разрязаха своята торта и понеже нямаме вече виници, защото сватбата ви е тъй прекрасна и тъй голяма, имате много гости, които ви уважават, ще се наложи с ръце да се захраните. Първо, естествено, дамата, понеже е дама, трябва да захраня своята половинка Ицо. Всички искат да гледат малко шоу. Мила, нежна, но само до там. Браво, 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 Ванче. Браво! Сега обаче ми се струва, че твоята половинка ще ни се довърне. Ще се постарае да изядете цялото парче от чиниката. Внимавайте, да ни по-дише ни по-мил. Галантен, както при запознанството си. Внимавай с грима, защото е много скъп. Омазаха се. Хубавете едно горчиво, няма да извикате по него. Мълчи го! Нямаме салфетки, ще трябва с целувки да се поизчистите. Айде с целувки се чистете. Почистете се хубавичко само с целувки. Всички искаме да гледаме как ще се почистите с целувки. Така. Много мил, много мил. Куме, гледаш ли? Младото си знае работата. Така, страхотни мил семейство. Сега тя комата ви е приготвила салфетки. Аз ще да ви пращам да ходите да се произвеете, но тъй сте тука. Както се казва, докато не са си тръгнали молите, каза нашата прекрасна булка, искам да поканя тук на дансинга, докато мачето си изчисти ръчичките, всички неомъжени дами. Всички неомъжени дами да заповядат тук на дансинга при нас. Бързо всички неомъжени дами. Ако има певича нашата прекрасна булка, е такова. Днеска ще е такова. Славичка ще се. Само дами. Нали така? Само дами. Ти вече си бракува. Ицо, ти вече си бракува. Неомъжени. Само неомъжени дами. Неомъжени моми. Без момчета. Без младежи. Нали така? Тук да каза само жени. Ако някой е обърнал платното, неомъжени дами. Айде сега да може да бъдем до 3. 1, 2, 3. Я да видим колко станаха тук. Една дама, чакай ми как се казва. Деси, Илияна, третата мома къде е? Ти отмолите ли си? Дано да не ти се падне мъжко. Букета се раздели на 3 мили дами и кавалера. Какво да се прави? Хвана го. Явно така, без да искаш го хвана. Без да искаш го хвана. На мен не ми пречи. Пожелаваме, че сте да сте намерили крипса на своя живот. Една такава прекрасна и много красива сватба, като сватбата на Ицо и на Ванчето. Съвсем го пожелаваме да знаете след 40 дни, точно след 40 дни ще дойдат да се вземат букетите от всички вас. Ще се наложи, ще има пак голям пробол. Оркестъра ще продължи с божеството коро на нашата прекрасна булка. Корото, което се плаща, за да играеш до такава красива и очарователна булка. Ти си плащаш.
Thank you.